Близо денонощие продължава разчистването на магистрала Струма. Знаете, вчера подпорна стена се срути върху пътното платно на 16-ти километър. Кога ще бъде пуснат път и кой носи отговорност за проблема? Въпроси към Габриела Кирмичийска. Габи, здравей! Здравейте от магистрала Струма. Точно така, часове наред вече продължава разчистването на пътя. Тук това, което можем да кажем, в този момент виждаме три багера да се опитват да разчистят двете засегнати пътни платна. Виждате колко камиони също така има, на които товарят падналите части от подпорната стена. Иначе трафикът тук, това, което можем да кажем, могат да преминават само тежкотоварни камиони. Автомобилният трафик остава спрян и в следващите дни, като той ще бъде пуснат веднага след като пътят е разчистен. Кой отговаря иначе за пътя? Как се стигна до срутването на подпорната стена и кога всъщност е построена участъкът? Този участък от магистралата разказваме с Емил Митев. 16-ти километър посока София. Две от парчетата над подпорната стена рухват. Оценката на експертите е, че тук са се срутили над 5000 кубика земна маса. До тази сутрин са извозени 3500. Според пътната агенция, причината е голямо количество дъжд. Стените в участък са на 13-14 годишна възраст. Тези стени имат кисове, имат марки, които още вчера измерихме. Не са мръднали превантивно. Ще започнат профилактични дейности за почистването на отводнителите им, което е регулярен процес. Наша проверка показва, че строителството тук започва през 2007 година. Приключва през 2011. Първата копка е направена от Сергей Станишев, тогава министър-председател. Докато управлявал, няколко пъти е проверявал строежа. Днес Станишев отказа коментар за BTV. А по данни на пътната агенция, строежът на 19-те километра е струвал 185 милиона евро. 75% от тях са безвъзмездна помощ. Гаранционните срокове са 5 години за пътната част и 10 години за конструктивната част, която включва тунели, мостове, виадукти и други съоръжения. И още, строителният контрол на пътя е извършван от две фирми – френска и английска. Не ги открихме за коментар. А според професор Стефчо Стойнев, трасето в Бучински проход е, цитирам, слабото място на магистралата. Стар свлачищен участък, автомагистрала Люлин или сега Струма, е изградена в едни много сложни инженерно-геоложки условия. Само в рамките на 6-7 км ние имаме три голями свличания, които са станали по време на експлоатацията. Временно през магистралата се допускат само транзитни камиони. Колите минават по обходен маршрут, вероятно до края на седмицата.